Продължаваме да си говорим. Рафаело е на позиция почти. След малко ще отидем при него да видим какво ще се случи. За Жоро Торнев нищо не казахме. Какво мислите за него? Ами, тъй като стигнахме до любимия Жоро Торнев на Алек, няма как да не започнем от нас и да не го попитаме за първи него. Жоро Торнев трябва да бъде изгонен. Точка по въпроса. Жоро Торнев с нищо не допринася в къщата, само има някакви такива негативни емоции. Добре, ако се абстрахираш наистина, ти започна всъщност да говориш, но от личния ви конфликт, наистина ли смяташ, че е толкова безинтересен? Аз още преди личния ми конфликт, в първите номинации, които правихме, казах, че Жоро Торнев с нищо не допринася в къщата, само негативизъм, скучни истории разказва. О, Алек, аз само да те прекъсна, ти осъзнаваш ли, че всъщност това предаване не е само да бъде позитивно такова? Трябва да има някакви конфликти. Според мен от мъжете Жоро Торнев е представител на контрапозиция, което според мен е нужно. Мисля, той не е... Не е някакъв... Него часовника му е спрял преди 10 години. Да, според мен е точно така. Да, той просто не позволява мнението на другите. Значи, за да има интересен конфликт, той трябва да има да разбира другите, нали, да каже нещо негативно, после да се получи нещо. Да, бе, а той е много да дървен. Да, честно, очаквах малко повече от него, дори от към тази гледна точка негативната, ако мога така се изразя, да бъде този кибритлия, който пали от четвърт, прави друго, че ние не го виждаме. Това е проблема, че той за нас в цялата ситуация той липсва. Ако беше този режисьор, който аз съм виждал, урасто съм и в сблъсък и в други предавания заедно с него, който е остър, категоричен, нападателен, активен. Еми, такъв беше такъв... Салек. Не, ма ние такъв не го виждаме. Такъв не го виждаме в къщата, освен този конфликт, който имаше с Алек. Според мен трябва да остане. Според мен има какво да се разгръща. Не. Според мен той показва всичко от себе си, което е може да покаже. Ти си пристрастен, най-да сега. Ти си пристрастен, стига. Мрази чалката, мрази младите, не разбирам младите. Ако трябва да избереш три като с най-малко косове са Лили и Жоро Торнев, ако трябва да избереш един от двамата, който да остане в къщата, кой ще е? Лили или Жоро? Трябва да са в тандем, ей така, за ръчичка, двамата излизат от къщата и после никой няма да им липсва.